K15! Кипи! Нос. Кипи! Нос. Кипи! Нос. Кипи! Ей, скипи, разбираш. Ай, бега, мани се от тук, аз почвам прав. Тебе никако да го погодам да ти шо. Море, ти връзка немаш от нищо, ти ке погодиш. Немаш везе. И аз немам везе. Немаш. И аз Айде да немам. видам дали имаш везе, разбираш. Айде да те видам. Ти знаеш кой е, например, Александър Велики. Ай, кажи, разбираш. Знам. Кой е? Александър Велики е аеродром. Море, аеродром е Яне Сандански, бе, селяк. Обща култура немаш, разбираш. Връзка немате, бе. Кой е Александър Велики? Кой е Александър Велики? Да, Александър Велики ти е македонски войсководец, бе, античка Македония, море, половин свет го има освоено. До Индия уидел, разбираш. Това е история, бе, това е обща култура. Како може да не ги знаеш тия работи, море? Ти не беше волко паметена. Откай ти сти, бе, разбираш, откай? Море, обща култура, мора да имаш, разбираш. Аз секоја среда одам од 8 до 10 сата, на вечерно съм секоја среда. Вечерна И таму школа учим. одиш? Па како мислиш? Бати, селако, остани си простак. Утре, ако сакаш директор да станеш, айде да те видам Наполеон, например. Знаеш ли кој е? Кой? Наполеон, чуял ли си за Наполеон? Чуял съм, пойма нямам. Ева ти Наполеон е за... Море, Наполеон е француски цар, бе, император, море, цела Европа е освоил. Само изгубил на крај таа битката кај Ватерло шо била. История, бе, това са основни работи, море, блажо разбираш. Шо бе, пойма няма. Ти знаеш ли кой е Васо Караси? Кој е бе тај Васо Караси? Я ради Васо Караси да ти кажем не одам на вечерна школа каја ти. Зашо бе разбираш? Кој е Затоа што ти кога одеш на вечерна школа од 8 до 10 секоја среда, он оде кај жена ти дома на гости да знаеш. Ако сакаш да знаеш. K15!